Уважаема госпожо Председател, уважаеми госпожи и господа министри! Уважаеми министър Нанков, въпросът ми е за Националната програма за енергийна ефективност на многофамилни сгради, която все още в нейното ехо е действаща, защото се изпълняват последните проекти, тези 2042 в този финансов ресурс 2 милиарда лева, който парламента санкционира два пъти. Стоят обаче въпроси пред нас като депутати, в това число и издружения, и кметове, и областни управители, които дори са от политическа партия ГЕРБ, поставят следните въпроси. По тази програма, по нейните правила, са издружили още 2000, близо 2500 сдружения. Имат подписани договори с общините и областните управители. Депозирани са в Българската банка за развитие и все още нямат отговор. И моят въпрос е тук от трибуната на парламента да осветим този въпрос. Да кажем какво ще се прави с тези договори, които са депозирани в Българската банка за развитие. Сдружението на собствениците, кметовете и областните управители чакат отговор. И по-конкретно колко са. А може би допълнително, ако прецените в писмена форма, да ми кажете и от отделните области другата седмица колко са. Това е въпросът, който е важен. Той генерира дори и напрежение, дано да го усещате. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Янкова. Господин министър, заповядайте за отговор. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаема госпожо Янкова, Националната програма за енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради се изпълнява на основание постановление номер 18 на Министерския съвет от 2 февраля 2015 година. Протича на два етапа. Първи етап – кандидатстване. Той включва регистриране на сдружение на собствениците и подаване на заявление за интерес и финансова помощ. По смисъла на заявлението на този етап не възниква финансов ангажимент, а се установява допустимостта на кандидатстващата многофамилна жилищна сграда по критериите, посочени в методическите указания за изпълнение на програмата, и се цели правно да се ангажира сдружението на собствениците предвид разходването на публичен ресурс в негова полза, а от една страна, а от друга страна кметът на общината като негов пълномощник на сдружението в процес на енергийното обновяване на сградата. След извършване на комплексната оценка на този етап приключва с сключване на договор между общината и сдружението на собствениците. Във връзка с поставения въпрос ви информирам, че сключените договори между сдружението на собствениците и съответно общините в България са общо 5037 броя. Те се финансират в рамките на личния ресурс, като съгласно постановление на Министерския съвет номер 18 методическите указания, продължителността на програмата може да бъде удължавана при наличие на финансов ресурс. Такива бяха не само дебатите, а и тезите, които се излагаха, когато програмата стартира. Принципа първи по време, първи по право, до наличие на изчерпване на разполагаемия ресурс, който може да бъде и увеличаван. Знаете, беше веднъж вече увеличаван от 1 на 2 милиард. Вторият етап съдържа сключване на договор за целево финансиране и изпълнение на мерки за енергийна ефективност. Договор за целево финансиране се сключва между кмета на общината във функцията му на пълномощник на сдружението на собствениците, областния управител, Българската банка за развитие. С подписването на договора за целево финансиране възниква ангажимент за поемане на финансово задължение за окончателно завършване на всички дейности по енергийното обновяване на многофамилната жилищна сграда. Към настоящия момент са сключени общо 2022 броя договор за целево финансиране, като за тези сгради е поет финансов ангажимент и осигурен финансов ресурс на обща стойност 2 милиарда лева. Предвид обстоятелството, че не всички дейности по сключените договори за целево финансиране с Българската банка за развитие са договорени и изпълнени на този етап, не може да се даде информация за свободен финансов ресурс до размера на общо предвидение. Разчетите показват, че разполагаемия финансов ресурс ще бъдат обновени всички 2022 жилищни сгради, за които има сключени договори за целево финансиране с ББР. В
процес на обсъждане са варианти за продължаване на програмата за енергийно обновяване на жилищния фонд, не само по отношение на останалите 3015 сгради, за които има сключени договори с общините, а за всички нуждаещи се от обновяване. За целта е необходим изцяло нов, по-устойчив механизъм за финансиране обновяването на жилищата в България. Новите условия за по-нататъчното продължаване на програмата са предмет на широк обществен дебат, в който приветствам всякакви конкретни предложения. Права сте, ще ви предоставя по-подробна информация не само за тези, които са сключили договори с общините, тези, които са подадени в ББР, т.е. одобрени като допустимост и чакащи. Малко повече информация сте иска относно жилищния фонд, панелният и не само, и нуждите му от енергийно обновяване. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин министър. За реплика, госпожо Янкова, заповядайте. Уважаема госпожо председател, господа министри, министър Нанков, 2015 на старта на националната програма ние предизвикахме един дебат и ви казахме, че програмата нито е национална, нито е солидарна. И беше... И точно това предложихме. Широк дебат, пътна карта за жилищния фонд и за съжаление, 3 години след това дойдохте на нашето. Може би така по-бавно се движи някои процеси в обществените настроения и вашия възглед. Не вашия, а на правителството. Сега стои следния въпрос. 2 милиарда за 2022 блока. Но вижте, обществен ресурс, граждански ресурс е мобилизиран. Административен, кметски ресурс и управленски област е немобилизиран, за да отидат в ББР, Българската банка за развитие, 5000, както казахте, около 5000 договора, от които 2022 са финансирани. И сега това лошо планиране ли е? Да, първи е по право, в този можеше да се каже на тези хора, имаме 2 милиарда, толкова жилищни блока ще бъдат. Какво казваме днеска от тази трибуна на тези над 2500 жилищни сдружения, които са си свършили труда, но по тази национална програма? И вижте какво пише Националното сдружение на общините до вас януари месец. За още 2500 сгради общините имат сключени договори с сдруженията на собствениците и очакват финансиране. По отношение на тези сгради са създадени определени очаквания. Собствениците са се сдружавали при условията на настоящата програма и очакват сградите да бъдат финансирани при същите условия. Затова за пореден път се обръщаме към вас да положим усилия, приключвам, да се осигури необходимия ресурс за финансиране на тези сгради, 2500, които са депозирани. И тук ви пише Даниел Панов. По този начин ще отговорим на големия обществен интерес и на трупаното напрежение в нашите градове, породено от неяснотата относно изпълнението на тези вече одобрени договори. Тоест, предстои бюджет 2019 година. Каква е позицията на ръководеното от вас министерство и в дебата на Междуведомствената комисия ще има ли ресурс, как ще се финансират тези договори, ако ще продължи програмата? Тъй като приключи общественото обсъждане на Националната стратегия за жилищна политика, тя е по принцип декларативна и поведението на министерството, но финансовия ресурс е друго нещо. Настоявам сега след мен да се ангажирате с нещо пред тези хора. Благодаря. Благодаря, уважаема госпожо Янкова. Господин министър, заповядайте за дуплика. Благодаря ви, госпожо председател, колега, господа народни представители, госпожо Янкова. Знаете, че съм... да не си правя самооценки. Но коректността в отношенията ни е била винаги взаимна и трудно бих могъл да се ангажирам, изхождайки от темата, че съм министър в оставка. Тъй като ангажирайки с каквото и да е било към момента, поставах и условността при отговорите на други въпроси, би звучало даже несериозно, камо ли във вашите очи, камо ли на българското общество. Тоест, да резюмирам, бих могъл да се ангажирам с всичко в момента. Няма да звучи сериозно, няма да има тежест. Едно от вашите съждения е абсолютно вярно.
абсолютно вярно. Програмата можеше и трябваше да се планира по друг начин. Ето, можеше и трябваше да се планира. Многоаспектен е анализа как трябваше, какво трябваше да се направи. Една от грешките. Защо говорихме само в сгради и продължаваме да говорим в брой сгради? Да, това са задължения на собствениците, може оттам да изходи. Но много по-обективните критерии, много по-обективните индикатори са разгъната застроена площ. Дори броя на домакинствата. Това са по-обективните измерими индикатори. Броя сгради, знаете, това бяха големите панелни сгради, 16% от живущите в панелния фонд са обитателите на тези 2022, които попаднаха в обхвата на настоящия финансов ресурс. Но всичко със условността е едно голямо, но хубаво е, че имаме подобна позиция. Да, жилищната стратегия, във вида, в който ще се приеме, тя трябва да се приеме в този, по-добре, знаете, в момента, че е общественото обсъждане вид, ще е рамката за един много по-сериозен процес. Не просто една, друга или трета програма като инструментариум за провеждане и правене на тази жилищна политика. Защото жилищната политика не се измерва само, много добре го осъзнавате и ви, убеден сме, господин Ерменков, в енергийната ефективност на жилището. Темата е много по-комплексна и по-глобална. Затова е хубаво да имаме рамката. Рамката като стратегия. Не като поредния документ. Между другото, тя е добре направена. С много противоречиви обаче текстове в нея като политики. Там трябва да се постигне един по-сериозен консенсус, един баланс, както в политическо, така и в обществено отношение, за да може тази стратегия, по начин, който дългосрочно държавата, без да регулираме по наистина по начин, който не трябва да регулираме частната собственост, тъй като това са все пак отношения и между сдружение на собствениците, и между етажните собственици, между отделните съседи, но доколко държавата трябва да се намесва в тази и да регулира този процес и на база на нея се търсят дългосрочни и устойчиви, това държа да почетая, инструменти за правене на тази жилищна политика, включително и инструменти за подобряване на енергийните характеристики на тези сгради, тъй като националната програма е само един от тези инструменти. Имахме опити с финансиране по програма, малко като измерение, но пък с добри практики. Там имахме и съфинансиране, знаехме как стартира. Смолян бяха отличници на времето, също трябва да отбележа. Стартира европейска програма, там отново, където имаха добри практики и сгради изпълнени по първата по програмата. Вървеше без проблем, въпреки съфинансирането. Може би това да беше една от грешките. За мен лично да, съфинансирането. И 100% е публичен ресурс в частна собственост. Но това са теми, които в дебат от тук нататък, включително и в бюджетните рамки. За това също сте права, но ако питате мен по този ред, по настоящия, с цялата отговорност на думите, за които заставам, не трябва да продължава програмата в този вид. Благодаря ви. Благодаря, уважаеми господин министър.